Atlantic 380. Бело да работа. Беше, ако беше Цецо тук, сега ще да каже, искам да обърнеш. Ще пуснат в YouTube. Да се купи въдица да вади лодка. Ти нямаше да говориш, виж. Дай да вържем отзад нещо за такова. А ти Сона, имаш ли клип, дет направи салто? И пак си падна на това. Това беше много яко. Да, ето бе, само ще трябва да си готов. А вчера много бучеше, сега не бучи толкова. Може би, защото в оборот. И с този перциклас хори дъното сега, дето го е служил. Ма е по-маневрена с него. Много. Ако го подостриш перциклас отпред, ще дава ли по-малко съпротивление? Повече да. Само е така по пътичка. Да не прави кавитация на него. В принцип на него му идеята да кавитира, за да може да добави мотор. Иначе, ако свинта е изцяло подобен, трябва да е с много малка стъпка, иначе на двигателя няма как да двигателя шира. Как го имаш документиран? С рецептите съвети наблюдатели. Това двигател, ако го сложиш на корпус, който излиза над водата, смяташ, че ще литне. Но това вече е стабилно. Той е онова със стабилизатор и пак ще го направиш. Дърчи ме. Ето, неква дойде. Ай, стигате толкова клип.